Здравейте на всички, аз съм Стан и в днешното видео ще си говорим за пестене на пари, за начини по които да икономисаш нещо, да минеш метър. Общо взето ще разгледаме различни ситуации, в които хората пестят и как го правят. Сега, аз не знам дали мога да ви дам най-добрия съвет за пестене на пари, но пък се надявам да ви забавлявам със следващите сцени, така че вижте първия начин, по който някои хора пестят. О, Боже! Айде, че не чувам аплодисментите! Тъп. Какви аплодисменти? Ничи, влезнала тук Дездимона си отърка с баленсиагите в вашия паркет. Както и да е. Кво? Просто... да въпитам аз, вие имате ли някакви такива сезонни... Разпродажбичката ли търсим? Села! Еми да, правилно сте се ориентирали на къде да гледате. То пък, ако ни ми кажеш... Тази ти е най-хубавите и лъскавите неща, заглеждам. Това ли ви е вип-секцията? Това ни е акцията. Чакай, че тук от телевизионните екрани и прожекторите ми се възпаляват очите, ама ти няма как да ме разбереш. Ще взема това да мера. Кажи ми, коя пробна ще ми освободиш? Ми той има само една пробна в магазина, ей там долу. Аз ще говоря с управителката, ама... Ма чакайте да ви дам размер от клина, ако ще го мерите. Какво значи да ми дадеш размер? Аз съм си взела. Това клинче няма да ви стане този размер. Моля, ти искаш да кажеш, съм дебела ли, ма? Не бе, госпожо, това просто е много умален размер, детски. Си говорим други приказки. Не, навъдих със всякакви простакели да ме разправя, какво ще тяло ми стане, какво не. Въй, разправя го. Извинявам се, ще трябва да ми го намалите тоя клин. Как така да ви го намалиме, госпожо? Това е една акция. Ами то си личи, че е една акция. Знаете ли, че като клекнах, са видя, че има една дупка отдолу? Ми вие сте го разпорили. Аз като ви казах, че ще ви е малък, ма като говоря, не мълча. Аз съм го разпорила. Че ви продавате дефектни неща, аз не мога да го разпора. Сега ще искам 20% надолу. Ми добре, дайте да го видим колко голям дефекта. Ми сега ще видите. Гледай какви буклуци продават. Гледай колчава дупка е зейнала. Всичко срамоти ще ми се види. Само аз ще се чуда с тия 20%, как ще го замаскирвам. Госпожо, вие сте му разказали играта на Токлин. Не просто, че няма да ви го намалим, ами трябва да ни го платите целия. Отношение към редовните клиенти, то VIP. На мен не ми се е случвало, даже не си оглеждам нещата, когато ги купуваме. Миналата седмица, примерно, си взех едно долнище, което трябваше да е изписано името на, нали, на марката, обаче бяха паднали двете букви. Сега не съм сигурен дали кучето ми ги е скъсало или са си били паднали още като съм си го купил. Ама все е тая, обаче пък има хора, които гледат всичко под лупа и нещо, ако случайно... Не, както трябва, си търсят отстъпка. Честно да ви кажа, мен много не ме бива по те пазарлъци, а сега вижте следващия начин за пестене на пари, който със сигурност работи. 33% Майко! 35% И балтиото. Абе, майко бе! Какво са разтропала, бе? Що не ми отговаряш? Какво правиш? Ма чакай малко, че не знаеш какво съм намерила тук. Сега смятаме ни отстъпки, ни проценти. Ми кешвей! Кешвей, какво е това? Едно време, предишното онлайн пробно, сега са кешвей, ребрандирали са. Това е една платформа с 230 магазина, където като пазаруваш ти връщат парите обратно. Много модерно си станала, ма. Ма много от това, комшийката му отвори. Комшийката? Знаеш колко пари е спестила? Колко? Ма купила си еш, що ли не? Има много магазини, гледай сега твоето. Има го на Ибалтиото, минус до 10-7% кешбек. Ибалтиото, имаш Ансвеяр, Зората. Нали искаш да купуваме машина за рязани на меса? Не, мамо, това да ти го прав... искаш. Аз искам да си купя нов фон, те не виждам, че в нотина. Не, чакай. Промокодови ти за тебе там точно има. Има Синсая, дето гащите ти взимах ми. Майко. Какво е това нотино? Еми, един фон до тези ти харесала. Това не са продоволствията, нали... които гори. Трябва за храна и за най-важното да се взима. Ама нали, що какво е това? Се връщат парите. Ми те как си ги взимаш? Чакай малко, бе, Тифани, много е лесно. Първо се регистрираш с няколко клика, тук с 100 маса оправих за 3 минути. И си взимаш веднага 5 лева начален бонус. Отивай се регистрираш да трупаш, да спестяваш. Парите си ги взимаш лесно. Ето, плащат ги хората с един клик, може на EasyPay-а. Като хода да взимам, да плащам сметките за ток, парно, вода. Има Settlement, ePay, Account, Rayrail и другите там. Мамо, това е PayPal. Кое?
PayPal, не, Тифани, не, не. Моля ти се, не ми се обяснявай. Добре, че те отворих на това. Айди, отивай на ебалтиото да цъкаш там, да взимаш дурмел в главница. Ще взимам, ако ти трябва нещо, казвай. Си взема фондютен. Айди. Ако те оправят 5 лева началния бонус, взимай. Абе, Тифани! Абе, къде бяха ние много кокетни сандалетки с изрязаната кожа, където ги гледах? Fashion Days! Не знам дали сте чували за Cashway, които са партньори на днешното видео, но действително чрез тях може да си върнете част от парите, които ще похарчите, ако пазарувате през тяхната платформа за кешбек. Регистрацията в сайта е напълно безплатна и супер лесна, става за няколко минути, получавате освен това и при първа регистрация 5 лева бонус. А Cashway за момента работят с над 230 партньори и различни големи вериги магазини. Като парите, които натрупате като кешбек, може да си ги вземете по различни начини, който ви е най-удобен. Ако и вие искате да пестите разумно, а кой не иска в крайна сметка, вижте всички магазини, с които работят, както и платформата им, на линка, който ще ви оставя долу в описанието. А сега нека да видим следващия начин, по който хората пестят пари. Майко бе, да знаеш дали имам и щот ми е свършил това шампуш, шенът, дет си ми е гъз, в главата бе, докато се кажа. Ох, бе, гуру, бе, нищо не ти е свършило, бе. Я дони си тук сега бутилката. Я да видим и дали нямаме някакви пълнители там, де се слага вътре, бе, да стане. Дай, бе. И той има още хляб в него, бе. Не съм ли те учила да го отвориш бутилката, бе. Да идиш на мивката, бе. Да сипиш вода, бе. Добре, бе. Да обере така от всички страни, бе. Да го разклатиш малко и има още поне за 10 мнения, бе. Майка ти така, що верота, бе. Оли, майко, това е ти си гениал гинеколог, ма. Що? Шампуани съм спестила, бе. Айди. Ори, перфектна се, бе, майко! 15 секунди по-късно, бе. Оф, как съм гладна като вълк, бе. Майко, къде е манджата, ма? Ми оставила съм тия на масата пред очите, бе. О, так ма ми се беше дояла пицичка, бе. Обаче иска да се сложи от онова дет го цвъркам отгоре с печушките. Къде беше сега това, бе? О! Ми те чупа, бе, как не ми дойде на къла. Но то много мененко останало, няма ми стигни, бе. Уф, сега мама, какво мълчи? Слагам не газирна вода, не от чешмата, не, от туалетната. От чешмата. Толкова съм схватлива, бе, вечно умната. Сама се оправ живота. Как пък не ми дойде по-бързо на къла, бе? Да го налеем със сега вода. Хубаво да го разламбуца ми. То това ще ми стигне още за половин месец, бе. Ама майко, това само за шампуаните ли става, бе? Признайте си долу в коментарите на колко от вас им се е случило да правите това с шампуан, аз съм го правил с душгелове. Жалко, че не става по някой път с паста за зъби, защото това е нещо, което всеки път забравям да купя. Или пък дайте лайк на видеото, ако сте го правили. Надявам се, че няма такива от вас, които са го пробвали като гурето с кетчупа. Сега като сме на тема с храна, нека да видим друг начин за пестене. Ох, Мейсън, трябва да се прати економи. Сега гледай каква е схемата. Взимам от храната ти. И всяка една гранулка я режа на две. И така двойно повече ще дъвчеш и ще мласкаш и ще се струва, че ядеш повече, но всъщност ще икономиса. Ми харесва ли ти? Харесва ти, не харесва, той стърва. Чакай да видим сега колко грама са за днеска. 65, не, ти трябва 55 да ядеш. Чакай малко, не. Тя върни, че много съм ти дала. Върни. Няма да стане такова. Мисли. Как беше, бе, формулата? Килото минус това, не, а ти колко си? Ще те видим. 1300 грама, не, ти си ял днеска, много си ял. Над нормата си. Няма да има повече. Чак сега, какво трябваше? Доктора каза, гледай го да не яде. Сега го наблюдаваш, че те някой път си крадат сами, ще му мериш под килограм яденето. Ей, не! Ох, завличето. То гладно. Няма никаква логика в това, обаче знам, че някои хора го правят. Сега, и ние го правим с нашото куче, обаче не за да икономисаме, защото то кучето яде пак същото количество храна, да не казвам, че и повече, но просто го мързи да яде цялата гранула и му режем на
4. Ако има друг откачалник от нас, който да реже гранулата на 4, напишете ми, моля ви се, в коментарите и не ми казвайте, вземете му по-малки гранули, защото сме взели най-малките. Мини пъпи. Да, а сега вижте някакви тъпи икономии, които шофьорите правим на пътя. Резерва сме. Да. 50 км. 50 км. Ми тя следващата бензиностация на 60, бе. Е, не се предсня. Имаме, сега ще ти кажа, в един форум четох, един пич кара също BMW, дизелак, и каза, че го е тествал на издихание, карал още едни 20 км поне. Тоест... Обаче това не ти го казват, пишат ти тук резерва 50, да мога да зареждаш повече. Не се притесняй. Сигурен си, че ще стигнем. Да, ще стигнем. 60 км ти е, нали, казваш бензиностанцията, още 10 поне ще изкараме след това. Няма страшно. Еми добре, ще там казваш, че си шофьор. Ей, гледай какви дупки са оставили. Икономисват от асфалт. Нали знаеш, икономията е майка на мизерията. 50 км по-късно. Постава, бе. Ми свърши горивото. Как така свърши горивото? Нали каза, че имаме още 20 км на издихание? Ми явно издиханията са свършили, де да знам. То беше казал, ти казвам, същото от дизелак кара. Е, какво ще прави сега? Ми, тя дни още не сме близо до бензиностанцията. Ще трябва да са бутни малко. Да са бутни? Да. Ми как ще са бутни? Ми отзад е така са бута, аз пускам на свободна скорост. Буташ и... Ми айде де? Ме какво айди, нали аз съм шофьор, аз трябва да насочвам колата. Но ето и аз мога да върта кормилото. Не, ти нямаш книжка. Ще няма да нарушаваме сега и закона. Ай, малко само така ще. Сега ще завърта всеки момент. Три тона е само. Три тона е. Три тона! Ми дай половина. Айди, няма да завали с беби сега спокойно, нали трябва да се върши работа, молица. Значи, ако още един път си повярвал на някакви форуми. Ми да се спестим, бе. Кажа, е кално! Какво прави, бе? Нищо не се вижда, тоя камъл. Абе, не те виждам, бе! И това бутай. Ли имаше към сервиза? Не, бутай! Бутам! Ай, тръгнах леко, отлепих ми. Тоя пич на какви издихания е карал. Чай, че съм натиснал спирачката. Давай, бутай! И тя много яка. Ние така мога да изкараме и до още 10 км. Това никога не го правете, освен че не е добре за колата ви, много кофти да угаснете по средата на пътя на нищото, освен ако нямате туба с горило в багажника или някой, който да бутне едно рамо. Следващия начин за пестене на пари е малко тарикатски и не мисля, че би минал на много места. Моя любим магазин бе, гледа какво, заради ли нова стока? Добър ден! Добър ден. Аз разгледам ви какво имате. Дали сте заредили нещо ново или искате си чисти сега бокуци, де са ви останали? Сега правят всички намаленията. А, ето гледайте, оферта, плати две, получи едно безплатно. Това верно ли бе? Да, написали сме го на бележката. Ма чета, защото това е много добра оферта. Значи това, аз ще ви дам парите да купа две неща от каквото си избира и едното го получавам безплатно, така ли? Взимате две, плащате две и получавате още едно безплатно. Трето. Добре, добре, хубаво, ще разгледам тогава, за всичко ли важи тази оферта? Да, за всичко в магазина, иначе теж да е написано на листа. Ми кажете така, защо не го обявите по някакви социални мрежи, не ползвате инфлуенсъри. Да ви кажа, значи знаеш колко хуже ще върволица след мен да върна. Благодаря за съвета. Значи така, направо тия съм се ги мерна още от 5 месеца и са кама, се да ги гъгжи намалите. Те ще взема още едно трето. Е, това ако може да ми бъде безплатното. Може ли? Да, което си изберете, то ще ви е третото и безплатното. Това се не, няма да ги мера, аз ги мерих вече 10 пъти, вас ви писна от мен, ама все пак, нали, всеки чака изгодна оферта да дойде да спести някой лев. Да, така е, затова ги правим тея. И да ще изчистите бокулаците, нали, да не е нещо дефектно това, да не ме прицакате, а? Добре, айди опаковайте ми ги, тея две ти ги плащам и това го получавам, това ми е безплатното. Със здраве да си ги носите. Благодаря ви, да, ще ги носа, да, ще видим как ще го комплектовам и ще видя, ако нещо не ми е такова, ще го върна, нали, да може. Да, вижте си. Не, че не ги знаеш, не ги знаеш. Ще ги огледам, хубаво има нещо, нали? Знаеш се къде сме. Сега да е просидала как е тук, нали знаеш, че е в фризьорския салон? Да, бе, знам вас, знам. Да. Хайде. Това ще го върна, бе. Сега ще го върна двете и ще взема едното безплатно. Много се извинявам, госпожице. Аз
да, понеже сега като бях вкъщи да се видя гардероба и видях, че те от двете неща няма въобще ли ми се връзват с нищо от моите одежди. Вие кога се прибрахте, кога си видяхте гардероба? Вие ли живеете тук пред магазина? Да, не, то вънка като малъхна бреза то от зимния вятър и да ви кажа, веднага ми се отвести ми се в главата, всичко се представих, всички одежди, цветове, райта, карета и видях сега тя да ви кажа, нали, е това, въобще не, те двете няма да ви се вържат с нищо, но е тази безплатната, тя с много неща ще ми ходи, така че нея си я взимам и те, ако може да ми върнете парите за тях. Значи вие искате да ми върнете двете блузи, аз да ви върна всичките пари и вие да си откраднете третото безплатно. Ме гордата, нали така пише в 2-1 безплатно, аз като не ми стават върна и тази я взимам. Еми не става така, ако мине номера, нали? Каква, значи тоя магазин, кога ще ги намалявате пак? Ще дойдеш ти да искаш да ти направя краищата в салона, ще кажа, е Фрусинала как и най-добрата фризьорка в града, няма да пострижи. Оле, тази ще отида да я оскуба. Сега ваш ред да ми напишете долу в коментарите, вие как пестите или пък не пестите, сте с широки пръсти, харчите много, защото може да има втора част примерно. Също така не забравяйте да проверите платформата на Cashway, с която може да пестите долу в описанието. Знаете, от тук може да се абонирате за канала ми, да не изпускате ново видео с камбанка, от тук може да гледате последните две видеа, а от тук да си поръчате настолната ми игра Хипер памет. Надявам се това видео да ви е харесало, това беше всичко. Ай, чао!